Добре дошли, зрители! И днес ще снимам един епизод на една игра с един крадец на име Робър и Боб. Тук до мен е моя брат Радостин и сега ще го накарам да се засмее. Гу! Дай кажи нещо, бе! Кажи нещо, бе! Майче има малка сценична треска. Така да отидем към играта. Плащаме тук да крадем. Изчаквам да ми се зареди така малко бягането. Не. Поп! Бе, Радостине! Дига вече, бе! Добре, ще почна цялото ниво наново. Това беше, брат ми. Така, хайде да тръгваме да крадем. Нали за това сме кръци. Играчка на куче. Готово. Ой! Не бе, Радостине, видяха ма заради тебе, бе! Бе, Радостине! Чувате ли го? Това беше моя брат. Игу. Агу. Боб! Има смачка. Кой е това? Старо списание. И кучешка играчка. И бягам на улица. Какво стана, бе? Развика се. Пада алармата. Моля те, не ме виждай. Аз се крия как нинджа. Айде, осъде. Опа! Не, идвай. Гаден мръсник. Оправя алармата. Добре, взимам калкулатора. Видяха ма. Айде по-бързо бягай тя, кучета. Искате ли да активираме алармата? Ешка. Прим се отзаде. И да гледам какво ще направя тия. Те не му видяха. Ето, тъпанати. Ето, глупай. Shit. Fucking shit. Fucking shit. Fucking shit. Fucking shit. Oh my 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 shit. Блокираха ме. Ай, кари гадни полицейски, дай да. И отивам да крада армата. Опа! О, крадец. Аз съм крадец.
Дец наебан. Влизам вътре като разпран. Сега трябва да активирам алармите и да се скрия. Don't go in there. What? Okay, okay. Ще поема икони като нинджи. Взимаме съкровището. И отиваме да бягаме. Да, но обаче къде има нещо друго да крадем? Все има още нещо, майче. Да, и то много неща. Е, там има един калкулатор. И там има още работи. Не, сега отивам да ги взема. Там ще стане много време. Сега не знам тук полицай дали се е наврял. Да, там. Добре. Стоим тук за известно време. Ай, разхождай се по-бързо, мълчи. А пак аз влизам и набързо ограбвам всичко. Влизам в цветчето как някой нинджа. Коста ме! Бай, Коста. Не, няма да ме паниш, мръсник. Я сама да си съкъждата. Ще не те гледам. И хая! Избягахме най-накрая, мръсни цигани. Сам парите взехме. Така да видим следващото ниво. Ще са тия гадни реклами, бе. Найде да видим това ниво. Мале колко много ключове. О, и камера има. Беги, беги, беги. Пум! Крадем всички ключове. Тогава идваме тук за стената, къде камерата няма да нахване. Тогава излизаме като някои крадци и бягаме от полицая. Губе! Не! Че.